Събуждаме се в най-южния морски град на България – Ахтопол. Много хора казват, че това е едно от най-евтините места на българското Черноморие. Въпреки това сметката за деня може да стигне колкото уикенд в Гърция. Но понякога си струва да изберем морето у дома. Тук е тихо, морето е близо, плажът ни чака още от сутринта. Но нека видим колко струва един ден тук. Сутринта започва на плажа. Чадърът ни е 5 лева, шезлонгът още 5. Взимаме си фрапе за 8 лева или голяма бира за 6,50. Зависи как искаме да започне денят. За по-здравословно настроение смути за 12 лева, ако разбира се използвате шезлонгите и пуховете на заведенията на плажа. Те са безплатни и става въпрос да използвате консумация от съответното заведение. На обяд можем да отидем на плажа. Супата е 6 лева, шопската салата тук е 15, картофките 9. Ако сме гладни, 2 кебабчета с гарнитура и за 16 лева. Ако пък се разходим до центъра, таратор е 4,50, тиквички 8, а рибена супа 6,50. Колкото по-далече от плажа, толкова цените са по-ниски. Вечерта е време за морски неща. Миди или сафрит по 12 лева, мидите с ориз са 15, тарамаха и вера около 9,50. Завършваме с сладолед на главната улица около 10-12 лева на човек. Ахтопол ни печели с дългия си пясъчен плаж, спокойната атмосфера и усещането, че времето спира.